Замислял ли си се някога какво се случва в главата ти докато спиш? Истината е, че мозъкът ти говори, а ти можеш да го слушаш. Остани до края на това видео, за да разбереш как подсъзнанието ти изпраща послания, какво всъщност е Lucid Dreaming и защо всеки сън има значение за твоя реален живот. Сънищата възникват основно в REM фазата на съня. Това е етапът, при който очите ни се движат бързо под клепачите, а мозъчната активност е почти толкова интензивна, колкото и когато сме будни. В тази фаза пулсът се ускорява, дишането става по-неритмично, а мозъкът работи на пълни обороти, сякаш създава филм, в който ние сме главните герои. Учените са открили, че сънищата не са случайни. Те са продукт на сложна невронна активност, при която мозъкът се опитва да свърже различни спомени, емоции и впечатления в някаква последователна история. Именно за това сънищата понякога са толкова странни, защото мозъкът комбинира неща, които иначе не биха се срещнали в реалния живот. Тук идва големият въпрос – защо въобще сънуваме? Една от основните хипотези е, че чрез сънищата мозъкът обработва и подрежда спомените ни. Когато през деня преживяваме нова информация, тя остава разпиляна в различни части на мозъка. По време на сън, и особено в сънуването, мозъкът сортира кое е важно и кое може да бъде забравено. Затова често след добра нощна почивка се събуждаме с по-ясни мисли или дори с готово решение на проблем, който преди ни е изглеждал неразрешим. Друга функция е свързана с справянето с емоциите. Когато сме под стрес, когато сме изплашени или когато сме изправени пред труден избор, тези състояния често се отразяват в сънищата. Там подсъзнанието ни репетира различни сценарии, за да ни подготви за реалността. Сънищата могат да бъдат и форма на емоционална терапия, начин мозъкът да освободи напрежението, което сме натрупали през деня. Сънищата са като врата към една скрита стая в ума ни. Стая, до която нямаме пряк достъп, когато сме будни. Докато съзнанието управлява ежедневието ни, решава задачи, прави планове и анализира ситуации, подсъзнанието събира всичко, което преживяваме. Мисли, емоции, страхове, желания, дори малки детайли, на които не сме обърнали внимание. През деня този поток остава потиснат. Но когато заспим и съзнанието изключи, подсъзнанието започва да говори. И говори на един много особен език, този на нашето въображение. Затова сънищата рядко са буквални. Ако през деня изпитваш тревожност за работата си, може да не сънуваш директно офиса, а да сънуваш, че бягаш, че изпускаш влак или че закъсняваш за изпит. Това са символи, които мозъкът използва, за да предаде усещането, а не конкретната ситуация. Тук идва магията. Сънят ни позволява да видим истинските си емоции без филтъра на разума. Ако се страхуваш от промяна, подсъзнанието може да ти покаже това чрез кошмар. Ако копнееш за свобода, може да го изрази чрез сън, в който летиш. Много психолози, включително Зигмунд Фройд и Карл Юнг, са вярвали, че сънищата са най-прекия път към подсъзнанието. Фройд ги нарича царският път към несъзнаваното. Според него в тях излизат наяве потиснати желания, които не си позволяваме да изразим будни. Юнг допълва тази идея, като казва, че те не само изразяват личните ни страхове и желания, но и носят универсални архетипи. Образи, които се повтарят в сънищата на хора от различни култури и епохи. Разбирането на сънищата ни дава шанс да анализираме и самите себе си по-добре, да осъзнаем страхове, които сме игнорирали, да разберем какво наистина искаме, дори когато го крием от себе си, и понякога да открием вдъхновение. Не случайно много велики произведения на изкуството, дори научни открития, са дошли именно чрез сън. Например, Дмитрий Менделеев, създателят на периодичната таблица, казва, че подредбата на химичните елементи му е хрумнала, докато е спял. Събудил се и веднага записал таблицата почти в готов вид. Когато погледнем сънищата като разговор между съзнанието и подсъзнанието, те вече не изглеждат случайни. Те са диалог. Начинът, по който вътрешният ни свят ни подава сигнали, че има нещо, което заслужава внимание. До тук разбрахме как подсъзнанието говори чрез образи, символи и усещания, а нашата задача е да го чуем и да се опитаме да го разберем. Но възможно ли е, вместо просто да бъдем зрители на този вътрешен театър, да се превърнем в режисьори? Можем ли да влезем съзнателно в този свят и да поемем контрол над случващото се там? Точно тук идва темата за ясното сънуване, или Lucid Dreaming, състояние, в което човек разбира, че се намира в своя нощен свят и успява да насочи историята така, както пожелае. Когато говорим за ясното сънуване, това е моментът, в който осъзнаваш, че всичко, което преживяваш нощем, се случва в твоя вътрешен свят. В обикновените нощни образи ние просто наблюдаваме какво се случва, без да имаме влияние. Но при Lucid Dreaming част от съзнанието ни се събужда. Започваме да разбираме, че можем да вземем решения. В тези моменти мозъкът е в специално състояние, дълбоко отпуснат, но с активирана част, която позволява на мисловните ни процеси да участват. Това ни дава възможност да насочваме преживяването, да изследваме образите, да взаимодействаме с тях или дори да решим, че искаме да се събудим, ако нещо ни притеснява.
Това е много близо до усещането да имаш контрол върху собственото си внимание и действия, но докато спиш. Така Lucid Dreaming не е просто наблюдение, а осъзнато преживяване, в което подсъзнанието и съзнанието работят заедно. Истината е, че може би никога няма да разберем точната причина за появата на тези нощни видения. Мозъкът ни остава тайна дори за самите нас, а символите и образите, които ни показва, могат да бъдат многозначни и понякога необясними. Но именно това прави преживяването толкова ценно, защото всяка нощ ни дава шанс да се вгледаме в себе си, да усетим емоции, които сме потиснали и да разберем какво наистина ни движи през деня. Ако хареса това пътешествие в света на подсъзнанието и искаш да откриваш още тайни за ума и човешката психика, абонирай се за канала и не пропускай следващите видеа.